Направо захапва хляба и виж това голямо оста има. Да. Дори правиш? Discovery Channel, те ги дават тело. А, да, вярно е. Чакай, аля сега ще ги лъжи. Никаква идея. Аля, дай му да иде. Да ти си иде ръката, ти мания, бе. Не, не ще е банани. Как е настроението? Бангкок! Топата за Бангкока си, ой! Това е яка! Бойко, Бойко да каже! Бойко, да знаеш, тук Бангкока се е изхвърнала от водата! Е, просто на улица си, от реката! Ninja.
acho que é quartal. Ai, bom apetite! Bom apetite! Bom apetite! Most, има мост. Навежда ти го видие. А, има бат. Вау. О, гледай просто. От другата страна пост сме. Виж кой ли ухна? Не знай как е. Опа, Ресторант! А ли е другия пазар? Не знам, мисля, не, не, не.